Ако живеете в България и се чудите дали брокерът Expert Upson е законен във вашата страна, сте на правилното място. В това видео ще ви обясня дали този брокер е законен и дали поемате риск, като си откриете сметка при него. Гледайте до края, защото не всичко е толкова очевидно. Нека преминем към същността. Ако отидете на уебсайта на Expert Upson и се опитате да отворите сметка, ще видите съобщение, че брокерът не е достъпен във вашата страна. Можете да опитате да използвате VPN услуга, за да отворите сметка, но не препоръчвам това решение, защото няма да можете да теглите пари. Всеки брокер изисква проверка на сметката, преди да одобри тегляне. Проверката се състои в потвърждаване на самоличността ви и адреса на пребиваване. Ако брокерът установи, че използвате VPN, сметката ви може да бъде блокирана и всички средства в нея да бъдат конфискувани. Ето защо ви предлагам да намерите друг брокер, който приема клиенти от вашата държава. В описанието на този видеоклип ще намерите връзка към препоръчана платформа, която предлага сходни условия за търговия с Expert Upson. Брокерът, който препоръчвам, има чудесна платформа за търговия, широк набор от активи и минимален депозит от само $10. Една от най-интересните характеристики, която отличава тази платформа от Expert Upson, е възможността за копиране на търговци. Всичко, което трябва да направите, е да направите депозит и след това да изберете търговеца, който искате да копирате. Имате пълен поглед върху историята на търговията, така че можете да вземете информирано решение. Можете да откриете безплатна демосметка и ако го направите от връзката в описанието, ще получите 50% бонус върху първия си депозит. Тази оферта е ограничена във времето. Надявам се, че това видео е било полезно. Харесайте това видео и оставете абонамент, за да сте в крак с новините от света на финансите. До следващия път!